Дайте назад малко да може да се обърне. Да се дръпнем назад, но няма как. Дръпните се назад, защо? Това не мога да разбера. Яне, дай дръпнем назад. Можем. Мръдни бе, мръдните назад, ми хубаво и то ще се мръдни. Хубава работа. А, този микрофон малко стрим, да спим. Знам се, сега мръдни малко сега. Тишина, моля! И да се обърна към Сияна, искам да поздравя всички мои колеги от клиниката по акушерство и гинекология в болницата. Да им пожелая да бъдат все така усмихнати, поемайки за първи път ето тези малки съкровища и присъствайки на първата им среща с техните майки, защото това е уникален момент и само човек, който го е преживявал, може да разбере какво означава той. Пожелавам им да са живи и здрави, още много бебета да се родят във вашата болница, тук заедно с техните родители да се тръгват здрави бебета, които да изживяват пълноценно своя живот, както и малката Сияна. Скъпо дете, нека здравето е твой постоянен спътник, защото без него са трудно постижими успехите и щастието, които аз ти желая. Избирай доброто в живота си, не жали сили в полза на истината. Бъди умна, така другите ще оценят красотата, с която днес аз те орисвам. Ако бъдеш с хората честна и виждаш хубавото в тях, ще носиш достойно името си, което е синоним на светлината. Нека никога не губиш от поглед блясъка на щастливата звезда, от която си родена, и нека тя те изведе до мечтаните от теб върхове. Орисвам те да бъдеш смела. Ако оживееш така, че да подаряваш на другите светлина, ще вървиш по най-прекия път към любовта, която аз ти желая от сърце. Орисвам те, Сияна, да изживееш щастливо живота си. Когато някога се обърнеш назад, да не съжаляваш за нито един миг от него. А на вас ви желая да си отгледате, да създадете от мен един прекрасен човек, защото това е много важно. И аз имам един подарък за Сияна, който да й носи късмет в живота, да расте много щастлива, умна и много смела, защото в този живот успяват тези хора. Смели. Апарата. Тя много геройски държава шума, с ръкавиците. Героиня. Това ще го дам на краткото, защото една дама се получава Сияна с неговото име. Заповядайте. Имам един подарък за каката, която да помага, да помага в отглеждането на своите сестрички. Заповядайте, момиченце. И един албум, в който може да отразявате всеки миг от живота на Сияна. Заповядайте. А ето и медальона, символ на кампанията. 25 деца в България имат медальони с символ на кампанията, вече са 26. Средно е улисника да получи също. Погачата. Заповядайте. Вярно е, Стълбогорска е. Да, произведение на изкуството. Това е меда и има личен подарък на вас. И удостоверението, че сте орисали Сияна. Много благодаря. Много здраве. Заповядайте. Много благодаря за жертвата. Така.
много желащи. Ще поканим професор Чакърова. Добре, насам. Да поема съм професор по детски болести и за това заявявам, че клиниката по педиатрия приема патронажа за здравето на малката Сияна. Това е от най-малките ръководци. Има и още много подарък от Тракийския университет. Заповядайте. Това е за вас. Няколко думи от мен. Професор Станков. Аз искам да поздравя от името на академичната общност на Тракийския университет, преди всичко АГ клиниката и родилното отделение за щастливото събитие. Да поздравя щастливите родители с това хубаво създание, което държат в ръцете си. Искам да пожелая на Сияна да бъде жива, здрава, умна, красива, трудолюбива и много ученолюбива и да стане студентка на Тракийския университет. Знак на най-голямо уважение искам да връча първо този скромен букет на вас, скъпите родители, на вас, госпожо министър, с пожелания за много бебета в България. И тук има и поздравителен адрес и един медальон със символа на щастието, късмета и просперитета. И ви желая винаги късмета и щастието, които се дават, както е започнало от годината. Щастлива съм да обявя, че Национална бизнес поща и лично Виктория Стоянова, които са изключителен партньор на кампанията и на улисването, връчват парична финансова помощ на младото семейство. Сега бих искала да представя Антония, извинявам се, президентката Коева. Антония Коева, която е президентка, моя съименница, президентка на Зонта клуб Стара Загора. Традиционно си партнираме и с тях. Аз самата съм зонтянка, но от София. Да, всъщност ние всяка година спазваме тази традиция да връчим подарък на първото бебе, изплакал в АГ клиниката за съответната година. Тази година за наша голяма радост той е бебе на годината. Пожелавам на малката Сияна да бъде здрава, щастлива, винаги обичана и да радва много своите родители, да бъде голяма гордост за тях. Заповядайте, честито. Има и за каката Мирела една прекрасна кукла. Заповядайте. И разбира се, жълтите рози, които не могат да присъстват за Луна Золота Чернешва, за щастливата майка. Живи и здрави! Предполагам, че има и още много подаръци, но бих искала да благодаря. Още веднъж да благодаря за това, че уважихте празника. Благодаря на семейството и ви желая още веднъж много здраве. И да ви поканя от името на домакините да се почерпите. Благодаря, колеги, и да носите хубава седмица.